аз не говоря на камера, аз говоря на друг организатор. На организатор? Да. Хайде да сходим. А, чакай се. Да, малко, чакай малко, сега кружите на нашата кружа. Моето като дрънка. Не го запали да чуем. Ми ще го слушаш през целия път. Да. Не мислям да тръгва, не ти да тръгваш. Аз колко си да правя? Дайте и двата забрани от чите пипиха на тази не е да навивам ли? Yeah.